съответно на подложка. Всичко това, което виждате, тези валуни ги има долу при по река Чавча, като наносен долу. И вие ще можете да ги забележите, ако примерно слезете до самата река или отидете на някой изход на някоя къща. Интересното за този разклон, долу се отклоняват пътищата за хижа Белмекен, където е високопланинската база на олимпийците, а в дясно от мене или в посока изток се намира пътя за хижа Бурболит. От тук по принцип много често минаваме с мои приятели. Има един път, който от Белмекен може да влеземе в посока Юндола, но не се препоръчва за големи автобуси. Въпроси имате ли към мен? Предлагам ви да направим долу една писта, и да тръгвам. Защото ни чакат